Добър вечер, следват спортните новини. Аз съм Валерий Генов. Мачове срещу Лудогорец са по вкуса на Кирил Десподов. Футболистът на ПАОК заяви, че ако жребият за Лига на конференцията отреди подобна съдба, ще очаква много голове. Гръцкият грантен осмина финалите в турнира, докато Лудогорец трябва да играе плей-офф със Сървет, за да ги достигне. Пред BTV Десподов говори и за последните си силни мачове с ПАОК. Много добре се чувствам. Завърших сезона доста така успешно, с голове, с асистенции. Изключително съм щастлив. Започвам вече да разбирам философията на треньора, на самия отбор. Всички са добри отбори. И АЕК, и Олимпиакос, и Панатинайкос. Аз мисля, че всичките отбори ще ни дишат във врата, защото нали, в момента сме на първа позиция. Но аз мисля, че до последно всички отбори ще се борим за шампиони. Когато си наложиш такива цели и да си даваш точен брой асистенции, точен брой голове да вкараш, никога не се случва това нещо. А ако започнеш да се фокусираш само върху това нещо, няма как да се получат нещата. И с годините съм го разбрал, защото е имало сезони, когато съм си казал, този сезон трябва да завърши с примерно 10 асистенции и 10 гола и никога не се е получавало така, както съм искал. Би ли ти харесал сценарий, в който на следващата фаза се срещнеш срещу Лудогорец? Реално погледнато ще се радвам да се срещнем и да играем с тях, защото знам, че са един изключително силен съперник и ще ни бъде доста трудно и ще станат хубави мачове. Определено ще бъдат два мача, в които така аз и мисля, че ще има доста голове в двата мача. Но всичко е възможно. Първо им пожелавам успех. Ако така се падне жребия, ще се радвам да се паднем срещу тях, пък и най-малкото, което ще видя доста приятели. Звездна подкрепа за Александър Везенков от трибуните в Golden One Center. Футболистът на Реал Мадрид Винисиус Джуниор облече фланелката на Везенков с номер 7 в компанията на баскетболната легенда Владе Дивац и собственикът на Сакраменто Ранадиве. Тримата станаха свидетели на победата на кралете над Феникс с 120 на 105 в NBA. Везенков прекара на паркета общо 6 минути и остави срещу името си тройка и борба, като се разписа от далечно разстояние в 6-ти пореден матч. Най-голямата изненада за Саша дойде в края на първата част, когато камерите в залата показаха звездата на Реал Мадрид Винисиус Жуниор на трибуните с фланелката на спортист номер 1 на България. Двамата споделят номер 7 в клубните си отбори. Над всички в тази среща беше Домантас Сабонис с трипл-дабъл. 28 точки, 11 борби и 11 асистенции. Сакраменто са на четвърто място в класирането на Западната конференция. Радослав Янков второ поредно класиране в топ 8 на състезание от Световната купа по сноуборд. В паралелния слалом в Давос Янков се класира за елиминациите, давайки 12-то време. Българинът спечели на 8-ми на финалите елиминациите с аванс от 300-ни, но в последствие в спор за място на полуфиналите отстъпи на австриеца Арвид Аунер. Победа и загуба за Григор Димитров на демонстративния тенис турнир в Абу Даби. Първата ни ракета спечели на двойки в тандем с Лойд Харис с 6-4 срещу Хуберт Хуркач и Каспер Руд. Именно срещу норвежеца българинът отстъпи на сингъл. В надпреварата, която е с нестандартни правила, с мачове от по един сет, Димитров загуби с 4-6 от Руд. Връщаме се на тема футбол. Манчестър Юнайтед вгорчи коледните празници на феновете си. 13-та загуба за сезона беше регистрирана при гостуването на Уест Хем с 0-2. Джаред Боуен и Мохамед Кудус вкараха за чуковете, които изпревариха червените дяволи, заемайки 6-то място с 30 точки. Две повече от 8-я Юнайтед. До сега Манчестър не беше допускал толкова загуби преди Коледа от 93 години. В четвърти пореден двубой отборът е без отбелязан гол, което пък не се беше случвало от 31 години. Трудна победа за Ювентус като гост на Фрозиноне. Бианконерите спечелиха с гол на Влахович в 81-та минута за 2-1. Кенан Ялдъс се превърна в най-младия чуждестранен гол майстор за Юве със своите 18 години. Тимът е на точка от Интер, който е с мач по-малко. В момента в ефира на Ринг може да гледате друг сблъсък от Италия. Верона и Калери играят в пряк спор за оставане в елита. А бивш защитник на Ливърпул и финалист в Шампионската лига кара камиони с брат си и чисти канали. Защо прави това, може да прочетете в нашата статия на btvsport.bg. Още интересни статии ви очакват на btvsport.bg, както и на Facebook и Instagram страницата btvsport. Приятна вечер и весели празници!